Почнах да свира някъде 15-16 годишен, не си спомням точно. Нашия занаят, общо взето по-важното е да си свирил. Среден клас китара, фирмена, започва от 1500 лева нагоре. Гледаш да си в час, ако обявиш прекалено малка цена, си несериозен и никой не ти обръща внимание. Ако кажеш някаква цена от сорта 5000 лева, е другата крайност, защото няма кой да ти ги даде. Конкуренцията е убийствена. Стига да има малко желание и мангизи. Всеки може да направи китара. Номера е, като ти поръчат звук, да го изкараш това, което са ти поръчали. Много отровна история. Прахове, лакове. Фащал съм жестока алергия. Бях станал като крастава жаба. Отидах в поликлиниката, не знаех какво е това. Специално рок-поп сцената не мисля, че е някаква много развита. Има много банди, но не предлагат кой знае какво. Свират се общо взето едни и същи работи. Доста от авторските парчета на някои групи просто на мен въобще не ми харесват. И не казвам само мое мнение. Доста от публиката са хора, които разбира се, че не са музиканти и те разбират само добро и от лошо. И това са най-претенциозните клиенти. Група да направи някакъв пробив, трябва да има мангизи. Сериозна група с много бизнес, MTV, концерти пред 50 000 човека или така нататък няма мърдане. Там мисля, че доколкото знам, договорите са супер сериозни. С какво свириш, как се обличаш, абсолютно всичко ти е разчертано до секунда. И предполагам, доста от тях затова посягат към някои сериозни медикаменти и не издържат. Просто всичко е сеч, абсолютно там до секунда, доколкото знам, е разпределено. Няма прошка.